Природата в тази част на Родопите е невероятна и уникална. Изключително богата растителност, различни дървесни видове, треви, храсти, мъхове, лишии, гъби и билки. Изумява уникалността на природните феномени – пещери, ждрела, водопади и водни прагове, красиви речни корита и язовири. Най-известни сред тях са Триградското ждрело, каньонът на река Девинска, пропастната пещера, Дяволското гърло, Харамийската пещера, реките Девинска, Въча и Доспат, езерата, чаирите и други. Огромно многообразие на фауната, местообитание на над 203 вида птици, като 2/3 от тях са зимуващи, над 30 вида пеперуди с висока стойност, 10 вида риби и бозайниците, кафява мечка, дива котка, видра, елен, сърни, дива коза, глигани, диви зайци и много други. Сред птиците могат да бъдат забелязани някои много редки видове, като глухар, скакопаска, врабчова кукумявка, пернотонога кукумявка, трипръст кълвач и други. Наближаваме местността Биклика, която е изключително популярна сред туристите и риболовците със своите неповторими природни дадености. Живописната горска територия със стопанисва Държавно горско стопанство Родопи. Тази местност е притегателна за множество летовници, за любителите на къмпингуването и бивакуването, за любителите на риболова и богатството на природните резервати. Не случайно, сред красотите на тукашната природа, всяко лято в края на месец август се провежда многолюдния фестивал Биклика Фест. За възможностите за отдих, разходки сред дивата природа на резерватите, за риболов в местния рибарник и зиме и лете ни разказват служителите на горското стопанство. В рибарника има 2 земни басейна, малък земен басейн и голям земен басейн. В принцип големия земен басейн за угояване, прехвърлят се оттам в малкия земен басейн, сортират се, когато станат около 200-250 грама, се прехвърлят в малкия земен басейн и там се предлагат за спортен риболов. А има ли възможности за нощувка наоколо, какви условия предлагат? Нощувка има възможност на ловен дом Синия залив, тук на 5 км. А иначе зимата може да са риболов на дупка, на язовир Беглика, на голям Беглик, на широка поляна, на Тошков чарк. С фредел се пробиват. С фредел, да. Основно костур. На Беглика има и бяла риба. Иначе лятото червеноперка. Красотата на Родопа планина те омайва, привличате и някак неусетно тръгваш по горските дъбрави, ей така с малко багаж и много желание. А там някъде, край лъкатушещите се горски пътеки, се синее окото на язовира. Едва ли има по-пълноценна почивка от тази, да вдишваш чист планински въздух, да бродиш из прохладни гори, да отпочиваш сред тучни поля, да отпиваш с шепа от бистрия планински поток, да съзерцаваш часове язовирните води, да заспиваш унесен от песента на щурци, а на зазояване да си свеж и готов за нови преживявания. Тук, в западния дял на Родопа планина, можеш да изпиташ всичко това, а след време няма как да не се завърнеш отново по тези места. Подробна информация за омайните кътчета и изящните творения на природата можете да получите в новопостроения туристически информационен център в град Доспат. Тук ще получите подробна информация за всички природни забележителности – пещери, скални образования, водопадите, водните басейни, а също така за защитените природни територии. 4 резервата, сред тях Беклика и Дупката, и 3 защитени територии по Натура 2000 – Западни Родопи, Персенг и защитена територия Триград, Мурсалица.
Сега основните места, откъдето може да получите една прекрасна гледка към язовира и града, това е на първо место местността Просеката. Това е най-известната, така да кажа, природна гледка, която се открива от нашия район, и тя е буквално на самия път. Друга местност, която бих ви препоръчал, е една от местностите, показани в нашата брошура специално, казва се Почиляна Бърчина. Тя представлява възвишение недалеч от град Доспат на 4 км и се изкачвате на върха, откъдето се вижда прекрасно не само града, не само язовира, но и Пирин, и Рила, даже и гръцката част на Родопите и на някои високи върхове. Нека да споменем и природния феномен Скалето до село Црънча, на половин километър извън самото село Црънча. На територията на община Девин има доста туристически атракции. В това число има изграден музей на пастървата, който е създаден по местната инициативна рибарска група. До музея на пастървата има изграден музей на мечката, кафявата мечка. Знаете, на територията на Триград се намира и Дяволското гърло, пещерата, която е от 100 национални обекта. В град Девин имаме първата защитена местност в страната, местността Храстово. Защитена територия. Намира се над града, тук горе. През тази местност се минава и се стига до Червен камък, така наречен Червен камък. От тук се вижда много добре. Там е изградена беседка и то всъщност се оформя пътека, екопътека Храстево. Също по проект на община Девин към местната инициативна рибарска група. С обособени кътчета за почивка, отдих, за наблюдение на града от по-високото така